Хайде всички! Кученцето се заспя! По-силно! Кученцето се заспя! Хайде! Кученцето се заспя! Кученцето се заспя! Избрах заглавието Кученцето се засмя, защото исках да обединя линията на персонажа около разказа, който всъщност той е написал. Той е написал един единствен разказ и всичките му съмнения и борба, и провали, и възхвали за себе си се върти около този разказ. Това е какво? Моят разказ! Знам. Той няма да разтърси света, няма да убие никого, няма да стреля нито веднъж. Ще го помните до деня на смъртта си. Ще лежите на смъртния си одър и със сетен дъх ще се усмихнете и ще си спомните за моя разказ с такава истинска история за живота. До сега в професионалния си опит, независимо от това какъв е, много или малко, винаги съм смятал, че славата, това да бъдеш разпознаваем или да имаш само главни роли, никога не е било целта за мен. Винаги съм гледал да си свърша работата по възможно най-добрия начин. Винаги съм се стремил към това. Много по-важно за мен е да работя добре, отколкото не мисля за самия резултат, как дали това ще доведе до някаква известност. Един писател трябва да пази енергията си. Госпожо Хартгрейвс! Госпожо Хартгрейвс, как сте? Хей, помните ли? Помните ли, когато аз дойдох във вашия апартамент за първи път, аз бях беден! А сега? Има ли смисъл да продължавам? Има ли смисъл да се обяснявам? Ей, външният ми вид би трябвало да говори достатъчно, защото аз съм Артуро Бандини, писателят, който люби поравно всички хора! Този спектакъл е драматично комичен и както си говорихме с актьора, с Евар, в някакви моменти ще бъде комичен за публиката и трагичен за персонажа. Обърни внимание! Научите ми, народе! Очите на един велик писател. Обърни внимание на мускулите ми, народе. Темата за тихите луди всъщност е в основата на спектакъла от гледна точка на изграждане на образа, тъй като точно тази тиха лудост произлиза от съмнението. И как всъщност тези съмнения го тласкат от едно в друго, в смисъл от ту е на дъното, ту в следващия момент възхвалява себе си, се любова на себе си. И никой на света не е получавал повече писма от Хакман, отколкото аз. И аз отварях пликовете и ги препрочитах и целувах писмата му. И заставах пред снимката и плачех. Ама с истински сълзи плачех. И казвах, че този път е заложил на истински победител. На велик талант. На Бандини. Артуро Бандини на мен. Докато работих върху моноспектакъла, най-основното за мен бяха съмненията на персонажа относно неговата работа, неговия талант и как всъщност тези съмнения стигат до такава степен, че даже деградират неговата личност и се достига до някакво такова самоизяждане на самия персонаж и как всъщност егото спира да работи в посока на здравословно развитие и здравословен разум. Самокъщи, Боже, мили Боже, бъди добър с мен. Дай ми сладкодумието и тези тъжни, самотни хора ще ме чуят и ще се възрадват. Защото тук
събрано единствено доброто от мен. Одобрено и отпечатано от великия Джей С. Хакмет. Поуката от моноспектакъла Кученцето се засмя. Според мен е точно за да внимаваме като хора за тази болна амбиция и за това, че всъщност светът не ти дължи нищо. А ти трябва да се бориш за своите постижения, за своите успехи, за своето израстване. Животът е една борба. Аз съм млад и неопитен. Спокойно, години. Имаш още 10 години да напишеш книга. Така че не се притеснявай. Не се тревожи. Сега ти е времето да научиш всичко за живота. Обикаляй улиците, излез и научи всичко. Да, точно там ти е проблема, бандини. Ти не знаеш нищо за живота, за Бога човече. Мисля, че моноспектакъл е предизвикателство за всеки един актьор, защото е на много равнища. Първо, си абсолютно сам на сцената, която като лупа оголемява всеки жест, всяко движение. Дори мислите ти са изписани на лицето ти. Мускулите на един велик писател! Обърни внимание на... Ръцете ми, народе! Ръцете сътворили най-великия разказ, писан някога до сега! И той е... Неговото име е... Кученцето се засмя! Кученцето се... Ку... Мя... Да!